Здравейте, приятели! Днес ще продължим проекта на самолета. Ето този. Днес ще го направим да може да се блъска в сградите и дърветата и да може да каца. В смисъл, няма да днес да го направим, да може да каца, но кацането ще го направим даже в около 2 части и то, защото то е доста сложничко. Има два варианта. Най-вероятно не е много сложно, но така. Airplane, първо трябва да си изтеглим спрайтовете и звуците. Отивам при скачване на спрайт от файл и аз съм си изтеглил вече. Експлозия. Трябва да си изтегляте някаква експлозия, файна експлозия. И да може малко по-малък да е. Това е по избор колко голям да е. Така, скри се. Така, също трябва да изтеглим звук за експлозията. Също от файл. Качване на звук от файл. Аз съм си изтеглил също такъв на експлозия. Отвори. Това е. Така, Airplane. Имаме се звуци за експлозията. Airplane. Отивам при Airplane сценарий. Така, казваме в този големия блок винаги. Control. Ако тогава допира показалец, не показалец, ако допира Buildings. Що бе? Buildings бе. Ако допира Buildings, същото ще ни трябва и за дърветата. Да разпространи съобщение. Отиваме при събития, разпространи съобщение. Но ще трябва да се направи ново съобщение, което ще се казва. Може тук както си искате да се го кръстите. Може просто да джаствате върху клавиатурата и готово. Но аз ще го кръстя сблъсък. А тук сблъсък Д за дървото. Може и сблъсък 2, както си искате. Аз ще го кръстя Д. Сблъсък Д. Експлозията самото и чака. Когато получа сблъсък и сблъсък Д и когато е штръкнато знаменцето, скри се. Скри се, трябва да кажем на експлозията, която е штръкнато. Когато получа сблъсък Д, отиди до Airplane. Ти до Airplane. Покажи се. И пусни звук Explosion, този, който преди малко изтегляхме. Изчакай една секунда, даже може и чакайте да видим как ще се получи сега, защото може и... Айде бе, трябва да го може да се направите по-бързо да излета. Забива обаче. И за да не се получава това второто сблъскване, пусни звук Explosion, изчакай една секунда и половина, 1,5 и спри всички. Това също трябва да се копира и за тук. Защо не спира? Обаче.
защото не е минала секундата, половин секунда, значи трябва да е 0,5. 0,5. 0,5 и така. Може да си качите и файл на самолет от интернет, но тук има самолет. Много трудно се намират. Ето видите ли? И спира. Всичко спира. Сега... За да направим... Всъщност, само да ви кажа, че може и да изтриеме това за сблъсък да. Защото мисля, че то причинява това забиване. Не, но то сблъскаш ли се с сграда, то се сблъскаш с дървото. Така че едно и също. Ами за този епизод това беше. Може да си върнете, ако искате за сблъсък да, но то е едно и също. Следващия епизод ще е да направим кацане. Как да каца. И ако кацне и пак го дигнете нагоре, да кажа грешка има. Пак. Това ще правим на следващата най-вероятно 2 части или една. Ще видим. Това беше за днес. Надявам се да ви е харесало. Чао!